свърдах нас. Виж, че се е изморил, бе, мамо. И сега да видим какво става тук. Обаче. На кой сега? На кой първо подарък да дам? На кой мислите? Кой мислите? Кой най-много заслужава? Слушай, кое дете най-много е слушало? Който е свирил най-много. Да ви кажа честно, първата награда май на Куки се пада. Браво! Първият подарък аз ще дам на най-малкия Куки, защото знам, че до днес той без пиано много труд положи. И на урок при госпожа Капсъзова никога не се изложи. Браво! Да. Куки, ти имаш и желание и любов към пианото голяма, но когато свириш, ще имаш успехи и ще зарадваш и татко, и мама. Да, беше и баба и дядо, ма го няма. А сега да видим какво дядо Коледа тук е намерил. Който ти си беше харесал. Заповядай, голям да пораснеш. А сега, да видим сега. Да, ама Миме, я стани от пианото сега, защото